Момичета, трябва да ви се похваля. Милто най-сетне ми предложи. Сериозно? Да. Крайно време беше де. Аз ако бях на твое място, щях да умра от нетърпение, особено както намери кутията. Как така? За какво става въпрос? Преди 2 седмици, като чистех, имаше малко дрехи, дето бяха разпръснати навсякъде. И като ги прибрах, намерих кутията. И не се държах и отворих. Добре де, улучил ли е размера? Да, перфектно ми пасва на ръката. Къде е? Що не го носиш? Дай да го видим. Ми ваната и го прибрах да не му стане нещо. Сега ще ви го донеса. Мене никой ще не ме е взел. Колко бе, мацка, имай търпение. Ето го, даже ви го нося с кутията, която ми го подари. Той искаше да ме залъжи, че ми подарява нещо друго, но аз вече знае какво има вътре. Вау, колко е красив! Прекрасно бижу. И така, аз вече официално съм в отбора на Милто.